Краси Шоу. Аз съм Краси, това е мой приятел Виктор. Селския живот приключи. Сега следва Реалити шоу. Краси, едно по едно прави. Добре. Сега ти ме изпитай. На едно място едно бе, Красьо. Едно по Пък едно. и Виктор вика да, браво. Първо изпрати го на всички. Али, качай се. Това беше грешният отговор на Краси. А сега ще изпея една песен. Наръчно беше. Аз съм Виктор, това е моят приятел Краси, а пък аз правя много задачи. Сега гледайте как се катеря. Алекса, лапите. Ау! Алма! Много дебелото пънце има този човек. Ако още веднъж не се види, ти ще ми кажеш. Този клип сега най-ганя на Предните им не са били толкова хубави, ама... А гледайте сега! Моят нов телефон. Да, най-скъпият телефон, където има. 990. О, Боже, аз къв съм глупа. Струва 999 лева. Той лъжи хора, Не, това не са вече... толкова струва. Лъжа. Не са толкова. Да не сте му дали 2000 лева за някакъв... за такова... Как се кажеш, бе? Брахма. Да. Брахма не е такава. Брахмата най-вече. Това наистина струва 999 лева. Ако искате, проверете колко е струвало HTC One 7, когато е излязъл. А часовника? Струвало е 2 левчета. Браво! А този часовник, да ви кажа, струва... Погледнете! Моят Едно левче. Моят много як часовник. Той е букук. Здрасти, Пете! Това е моят луд приятел Краси, вижте го да ви са как пиян, защото наистина е такъв. И сега ще му обръща един шамар. Здравейте, хора! Дара, колко прави? 100 по 100. 10 000. Браво на теб! Ти печелиш състезанието за математици! А сега, не се абонирайте! За канала му не се абонирайте. Това не е моят канал, а е на Красимир. Значи се абонирайте! Абонирайте за 1000 абоната, да знам, че има гивавай. Се абонирайте, той е лута. И аз имам канал. Както и Красимир. Да, и това е баба ми е тук. И той вика, че братовчет ми е луд. Напротив, не съм казал. Да, бе, казвате. Сега. Да, сега. Край на клипа. И не се абонирайте. Абонирайте се и палч нагоре. Ай, чао. Чао! Не се абонирайте! Край. Чао! Не се абонирайте! Абонирайте се! Абонирайте се! Край! Не се абонирайте!